господа. За BTV не мога да си измисля име, обаче ги вижте толкова са хубави. Здравей, как си? Кажи стихотворението, аз съм българче, ще ти дам 500 лева. Награда 500 лева, аз съм българче, кажи стихотворението от до. Аз съм българче, обичам нашите путки да са близки. Не. Поеме първа, радост е за мене. 3 грешки. Аз съм българче, обичам в нашите низини да друсам. Първа радост е за мене. Няма нищо. Слаб бей на мене. Гагарин, как си? Минус 500 сме. Аз съм българче. Ще играем въпроса. Кой построи България? Да завличам. Първи съм аз, Колю Фичето. И съм витамин в нощта. 0 въпроси. Боже, господи, Аз до пето. Ние сме в град Пловдив, град България. Телебе, вижте знамето колко е голямо. Тъмън метър на метър, дами и господа. Тук е ново елячи, виждам как се опънал. Чакай, часовника Армани. 3500. 3500 е часовника. Да, птич, аз го продам този. Ето го. Всичко продава. Ако намеря колко продам пи целия коп. Аз не знам колко го обясних. Не вика. Какво си викнал? Соника. Кой? Кой? Той Соника. Кой Соника? Дали си спомня как ще наручи? Аз това обяснявам. Аз ми говориш 100 лек лайста. Вика над 200 лея, вика. Значи да го видите, моля ви. Дай, ще си да 50 лея, виж. Дами и господа, вижте го, видите го кой е. Пълена еля кафтера. Айде, какво беше с мен беше? 5 лея, 10 лея. На руския пазар те беле почвим от 1500 лея надолу. Се носи на пазара за животни. Ще спаля ми, ще качвам. Ти на руския пазар къде видя между 1500 лея? Целият пазар. Да, само майка му е там с колаза. Сигурно не е толкова мен. Само майка му 1500 лея. Един че съм там. За BTV стои развален.